Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа една истинска и потресаваща история за един от най-страшните украински убийци. И с риск да загубя няколко гледания, искам да ви предупредя. Историята наистина е доста смущаваща. И за разлика от повечето видеа в канала ми, след тази не може да се утешим, че някой просто си измислил. На всички, които го изберат да останат да гледат. Благодаря ви и приятно гледане. Малко народи са страдали, колкото украинците през 20 век. Освен фашизма, те трябвало да понесат и влиянието на комунизма и Съветския съюз за 100 години. Между 1932 и 1933 настъпил Халадомор, което грубо преведено означава голямото гладуване и било изкуствено създаден недостиг, породен от редица политически решения и закони на Съюза. Смята се, че за периода от една година загиналите са близо 3,5 милиона. Украина остава в руини, покрита с трупове и мизерстващи оцелели. Държавата още не била започнала да се възстановява, когато през 1941 Хитлер отприщва ужасът върху украинците. За повечето хора било ад, но за деца като Андрей Чикатило това било детство. Андрей е роден на 16 октомври 1936. Родителите му са земеделски работници. Цялото семейство живеят в малка едностайна къщурка в имота, който обработвали. И спрямо политиката на Сталин, те не получавали никакво възнаграждение за труда си, освен правото след работа да обработват няколко квадрата земя, от която можели да задържат реколтата. Това естествено довежда до недостиг на храна за малкото семейство и често им се налага да ядат супа от трева и листа, за да се спасят от гладна смърт. Преди Андрей да се появи на бял свят, родителите му имали друго дете – Стефан. Когато Стефан бил на 4, обяснели от глад, съседи го отвличат и с него засищат глада си. Андрей твърди, че майка му постоянно му напомнила за това и му разказвала историята отново и отново. И това му показало колко е страшен и несправедлив живот още от много малък. Когато през 1941 Хитлер напада, бащата на Андрея е принуден да се сражава на страната на Русия и бива ранен и по-късно заловен от противник. Това означава, че Андрей и майка му били принудени да оцеляват, разчитайки единствено на себе си за целият тежък период на Втората световна. Станали свидетели на множество бомбардировки. Видяли как войници разстреляли цяло село пълно само с цивилни скоротечници си. Скрили се в канала зад къщата, докато врагът я опожарил. И само това ги спасило. Тези травмиращи преживявания имат силно негативен ефект върху психиката на Андрей. И той често под мокре леглото вечер. Но вместо да му съчувства и да се опита да му помогне, майка му го спуква от бой и го засрамвала с обиди. Той става свидетел как нацистските войници насилват майка му, което не било необичайна практика по време на войната. 9 месеца по-късно майка му родила красиво момиченце. Нарекли го Татяна. Раждането на Татяна значило само, че занапред Андрей ще трябва да дели малкото внимание и храна, които получава. Когато през септември 1944 той започва училище, бил толкова слаб и недохранен, че често припадал в часовете. Всичките му връстници го тормозили и биели постоянно, а той рядко дори се опитвал да се защитава. Без значение къде е, животът на Андрея бил паленат. За да се разсея от всичко това, Андрей започна да набляга на книгите.
и скоро стана отличен ученик. По-късно той казва, че единствените хора, които някога са го поощрявали, са били учителите. Дори и вече пораснал, мизерията и гладът в ранните години на Андрей оставят трайни вреди. И след като преминава през изключително тежък пубертет, Андрей открива, че е почти напълно импотентен. Това води до сриване на самочувствието му и той се чувства изключително неудобно покрай връстниците си от противоположния пол. През 1953, когато Андрей е на 17, той открива още нещо любопитно за себе си. Да доминира жена физически и да я гледа как се мъчи, му доставило извратено удоволствие. Това вероятно било заради нещата, на които станал свидетел като малък и нападението над собствената му майка. И все пак Андрей се опитал да води нормален, романтичен живот. Имал няколко връзки. След като започва връзка с млада разведена жена, когато бил на 24, той изпитва пълна неспособност в спалнята. Срамът от това го тиква към депресия и той опитва да отнеме живота си. Но бива открит и спасен от своите съседи. Това само добавило към срамът, който той вече понасял. През 1961 Андрей напуска родното си село в търсен на нов живот и се мести в руския град Ростов. Семейството му също отиват не след дълго. И сестра му го запознава с приятна млада дама, за която той се омъжва през 1963. Андрей напълно се отдава на семейния живот и прави всичко възможно той да успее. Даже има две деца. 5 години по-късно Андрей вече е учител недалеч от град Ростов. И въпреки нагледно щастливият семейен живот и добрата кариера, злите желания оставали в душата на Андрей силни, както винаги. Изглежда сякаш било просто въпрос на време той да им се отдаде. И през май 1973 той извършва първата си поредица от престъпления. По време на урок купуване с някои от учениците си, Андрей доплувал до едно от 15-годишните момичета и я сграбчил. Развълнувал се много приятно, когато тя започнала да се съпротивлява и да се опитва да отплува настрани от него. Само няколко месеца по-късно Андрей заключва една от ученичките в класната стая и се опитва да я насили. Но когато за пореден път не успял, той побеснял и я прибил, нанасилки изключително тежки травми. Това стана отличителен знак за психологията на Андрей и обща черта между него и много убийци-психопати, които задоволяват определени нужди чрез физическо насилие. Смята се, че Андрей също доста често се възползва от привилегиите си на домакин на женските общежития и нахлувал за проверки, надявайки се да завари някой докато се преоблича. През септември 1979 той се мести в малко миньорско градче и извратеното му поведение ескалира. Той извършва първото си убийство. Вечерта на 22 декември Андрей подлъгал 9-годишно дете в изоставена къща, която той по-рано купил с единственото предназначение да е терен за убиване на млади момичета. Той за пореден път не успява да се справи и озверя от яд. Започнал да души и да дупчи момичето с нож. След като приключил, изхвърлил трупа и в близката река. И въпреки планинато доказателства трупащи се срещу Андрей, вместо него заподозреният бил 25-годишният работник Александър Крапченко. Крапченко имал досие с подобни престъпления и местната полиция била силно против да обвини член на комунистическата партия, към която Андрей се присъединил години по-рано. Крапченко всъщност имал дори алиби. Жена му твърдяла, че двамата са били вкъщи цяла вечер.
Полицията обаче заплашила да я направи съучастник и в общи линии принудила Кравченко да признае за престъпление, което не е извършил, само и само да опази съпругата си от затвор. По-късно той бива признат за виновен и е екзекутиран чрез разстрел. Андрей, разбира се, на този етап се почувствал неуязвим. Неговите очи и управата била толкова корумпирана, че предпочитала да отхвърли очевидни доказателства, вместо да осъди член на партията си като престъпник. Комунистите били честни и добри членове на това ново общество, неспособни на неморални и извратени деяния. В това обаче нямало капка истина, тъй като в този момент у Андрей имало повече звяр, отколкото човек. 3 години след като го бил за първи път, Андрей забелязал 17-годишна ученичка, чакайки автобуса на спирката. Той се приближил и я заговорил. Поканил е да пият водка в близкия парк. И незнайно защо тя се съгласила. Може би заради натуралната харизма на психопата или бунтарския дух на тинейджера, тя допуска тази фатална грешка. Когато били вече сами, Андрея хвърлил на земята, разкъсал дрехите и се опитал да я насили. Разбира се, не успял. И това отново го накарало още повече да изгуби контрол. Напълнил устата на момичето с кал, за да не крещи, и я прибил с юмруци. Душил я, докато вече спрява да диша, и започнал да я разкъсва с зъби като див звяр. След известно време дошъл на себе си и я заровил в плитък гроб. 9 месеца по-късно, след като се връща от работа, Андрей срещнал 13-годишно момиче. Заговорил я вежливо и двамата вървяли и си говорили, докато той уша е изпращал. Вървели около километър и без да се усети, момичето се намерило в отдалечена гориста местност. Тогава Андрей изведнъж озверял и завлякал момичето под пътя. Това остава едно от най-бруталните му убийства. Аутопсията открива 22 прободни рани в областта на слабините на жертвата. И на очните и ябълки имало множество малки, внимателно направени разрези. Последвала серия от убийства с невиждана честота, където между юли и септември Андрей отнел живота на 5 души на възраст между 9 и 18. Изградил навик да набелязва предимно бездомни или избягали деца. Те лесно се съгласявали да го последват, когато той им предложил пари или алкохол да си помогнат в трудния момент. Властите подозирали, че си имат работа със сериен убият заради разрезите в очите на всички жертви. Въпреки зверските си наклонности, Андрей се въздържа от нападения до май 1983. Тогава той отнема живота на 15-годишно момиче. Това довежда до още една поредица от убийства и до края на септември Андрей убива още 5 души. Самият брой на убийствата и особената жестокост, която са извършени, поражда спекулации, че виновниците може да са група от хора. Някои смятат, че това са търговци на органи, а други, че виновниците са сатанически култ или секта. Известен брой хора били разпитани през годините и до 1983 имало няколко, които направили самопризнания за убийството. Разследващи по-късно заключват обаче, че самопризнанията били добити по незаконен начин. Задържаните били изтезавани и лишавани от сън. Разпитите били толкова непоносими, че 3 от тях дори извършили самоубийство, след като били освободени. Андрей продължава да убива необезпокояван до 1984, когато приближил 2 млади момичета на автогарата в Ростов. Не знае обаче, че това са полицаи под прикритие, търсещи човек с неговото поведение, назначени да патрулират предпочитаните му места за лов. Видяли моделът на държание на Андрей, който точно съвпадал с този на убиец?
и решили да го проследят. Не само това, но и външният вид на Андрей съвпадал с човека, с който някои от жертвите са видени за последно. Когато стигнали до големия площад и се притеснили, че може да го изгубят в тълпата, полицаите под прикритие не се поколебали и го задържали. При претърсването откриват у Андрей 20 см острие и няколко метра въже. Поради очевидно подозрителното съдържание на джобовете на Андрей, той бива задържан. Не след дълго обаче го освобождават. В лаборатория бъркат кръвната му група, което води до несъвпадение между уликите, открити на местопрестъпленията и пробите на Андрей. Той обаче не се отървава напълно безнаказано. Намират го за виновен по обвинение в кражба от предишен работодател. Макар че получава присъда от една година, го освобождават само след 4 месеца да продължи разрушителната си кампания. След близкия си допир с закона, Андрей отихнал за кратко до август 1985. И само месец по-късно убил отново. До ноември 1985 поради обществения натиск, по случая работили 29 специално назначени детективи. На млади полицайки им е наредено да се мотаят по спирките и гарите, с надеждата да го примамят. Властите наели също и психолог, който да изгради профил на убиеца. Нещо, което било прецедент за Съюза по това време. Психологическият профил, който доктор Александър Боконовски изгражда, разкрива с почти безпогрешна точност миналото и бъдещето на Андрей. От произхода му, семейството му, до импотентността и дори професията, на която той би се посветил. Имало едно нещо обаче, което докторът не успял да предвиди. Наближаването на края на Съюза и увеличаването на свободата на медиите. Новините за зверствата на Андрей спрели да бъдат прикривани както преди. И той усетил, че е на път да бъде заловен. Затова започнал да сменя местата, на които убивал. И се отдавал на зверските си желания само когато е на командировка някъде далеч извън Ростов. Не успял обаче да се удържи задълго. Видял 11-годишно момче пред театъра. Канил го на гости от тях да му покаже колекцията си от холивудски филми, които уж бил вмъкнал от щатите. Когато вече били сами, Андрей намушкал момчето и взел зловещи трофеи от тялото му. След като трупът на детето бил открит, хората били разярени, тъй като властите твърдели, че са заловили убийца още години по-рано. Последвали множество полицейски акции. Отново били назначени полицаи под прикритие, разположили камери за наблюдение на гарите и автобусните спирки и наблюдавали всеки за подозрително поведение. Конкретно Андрей бил забелязан на няколко пъти да приближава млади момичета или деца, които са седели сами и ги заговарял. На 20 ноември след 6 дни наблюдение, той бива задържан от 4 полицаи от женски пол, които били под прикритие. След като заловили Андрей, властите предприели необичайен подход. Свързали се с автора на психологическия му анализ и го помолили да прочете избрани части от него пред Андрей. Доктор Бокановски се фокусирал основно върху травмиращото детство на Андрей и отношенията му с майка му. 2 часа след започване на интервюто Андрей бил една хленчета с ополива развалина. Признал за всяко едно от убийството си с притеснителни подробности. Разказал, че обичал да седи до жертвата в последните им мигове, тъй като стенанията от болка и напускащия тялото живот носили смирение и спокойствие. Той вярвал в старо руско суеверие,
според което образът на убиеца остава отпечатан върху очите на жертвата. Затова нарязва очните им ябълки. Андрей признал общо за 56 убийства. Той също признал, че опитал кръвта на някой от жертвите си. И това го изпълвало с вълнение. Изяждал и някой от езиците им. И въпреки признанието му, поведението на Андрей по време на процеса било всичко друго, но не и съпричастно. На няколко пъти той се разголил, понякога пеял комунистически песни или навлизал в дискусии със себе си, които траяли часове. Разбира се, Андрей е намерен за виновен. И му е наложена най-високата възможна присъда. Смърт. На 14 февруари 1994 Андрей е заведен в тъмна, звукоизолирана стая, без прозорец или публика, и е екзекутиран с един куршум за дясното ухо. Бърза и безболезнена смърт. Нещо, което нито една от жертвите му не получила. Ако останахте до края, вероятно видеото ви е харесало. Цъкнете лайк, за да ми подкрепите. Или дислайк, за да ми навредите. Не забравяйте да се абонирате и да цъкнете звънчето, за да получавате известие при всяко ново видео. Качвам всяка сряда и всяка събота. Аз съм Аролски. Желая ви приятна вечер.